наистина е изход. Но е твърде високо, а аз не мога да летя. Не мога да изляза. О, Муза! Муза! Сигурно в момента я нападат. Тя се бори с опасности, докато аз съм в капана на страховете си. Усещам сила, като никога досега. Магия на Уинкс! Чаронакит! Добре, обратно към светлината. Лейла! Лейла! Да, Лейла! Добре си, не знаехме какво става с теб. Взела си чаронакита си. Поздравления! Много се радваме за теб. Благодаря, Пив, но къде са другите?